съседа ми там има едни пуйки и като им кажеш така и те точно по същия начин звучат. Като някакви мисирки тичат. Моля за ред залата. Седмица се проведе протест. Протест срещу безобразието в съдебната власт. Протест срещу пълзящата диктатура, в която участват европейски. Протест срещу политическите репресии. Ярък символ на този протест. Предупредих на вашата колежка, която ме покани, че моля да не ме прекъсвате. Това е невъзможно. Запазете си въпросите, накрая ще ги зададете всички. Това е невъзможно, това е разговор. Ами тогава ще си тръгна. Не си тръгвайте, трябва да не, ако ме разговаряме. прекъснете още един път, аз наистина ще си тръгна. Нямам практика съвсем да мълча в предаването. Ами опитайте. Имате чаша вода. Аз не пия вода по време на предаването.